казва. Няма. Премести от другата страна. Беги. Ще се дигне сега горе. Пак ще върви. Имай търпение сега, Веси. Нека да върви. Тежко ли ти е много? Само отдалечи от двигател. Нали не работи? Той не работи. Нищо не, пак перки и глупости там. Не трябва да се опира в нищо. Далеч. Влезе пак. Това са, ако тръгне директно под лодката и отпусни лекичко, да знаеш. Точно под лодката отива. Няма вече. Спокойно. Тя с вирбел, а? Вас? А вирбела... Ще ни попречи ли вирбел според теб? А? Няма да ги попречи нищо. Добре, споко тогава. Той как се върти около нас? Да. Нищо не е. Искаш ли си смяна? Добре. Вода? Туна е, нали? А? Да, на тона.